Здравейте на всички! Няма да има почивка. С времето сме назад, така че имаме инструкция веднага да започнем. Аз се казвам Бойчо Бойчев от Nebo Systems и сме тук заедно с колегата Бисер Манолов от Pay Novus да ви представиме как Pay Novus постигна compliance с внедряването на Secure Visio-то. Как Secure Visio помогне за това security, cyber security рамката да може да бъде покрита на 100% и DORA регламента да бъде изпълнен във всичките си изисквания. Така, преди да започна, ще обсъдиме съдържанието на нашата презентация. Така, първо ще имаме един слайд подготвен за самия регламент. След това Бисер ще представи и Pay Novus. След това ще представим Secure Visio платформата. Мапинг ще направим с DORA и имаме един слайд за нашата SOC услуга, която ние предоставяме за нашите клиенти. Така че сега давам думата на Бисер Манолов. Всъщност, само да разкажем за DORA, аз ще го разкажа този слайд тогава. Значи няма да се спираме на DORA в детайли. Основните изисквания, които регламента казва фирмите да спазват, са 5. Имаме управление на риска в ИКТ, което означава, че трябва да имате планове за непрекъснатост, планове за disaster recovery. Трябва да можете да управлявате, класифицирате и докладвате всички инциденти, ИКТ инциденти, особено тези, които са major, които са класифицирани. Трябва да можете да тествате оперативната си устойчивост. Разбирате, вие тествате оперативна устойчивост съгласно наличните ви планове. Ако ги нямате тях, няма какво да тествате. Управлението на риска с ИКТ доставчиците, особено когато имате услуги от такива трети страни и обмяна на информацията. DORA регламента предразполага обмяната на такава информация, било то с европейски институции или между компаниите, или вътрешно в RX центровете. Ето, готов съм. Супер. Така. Супер. Благодаря. Как това нещо така? Да. Значи хората, които напуснаха, ще изпуснат нещо много важно, с което ще започна. А много ще изпуснат. Защо искам да ви го кажа? Преди да представя моята компания, почти мога да ви гарантирам, че глобалната финансова система ще бъде подложена на много тежък натиск по отношение на security. Много скоро. Някой от вас чува ли за BIS? BIS? Добре. BIS, това е Bank for International Settlement. Това е Централната банка на централните банки. И ако цялата ми презентация нещо трябва да запомните, то е следното. Прочетете за проекта LEAP Project на BIS Innovation Hub. Какво пише там? Там пише за системните рискове, на които ще бъде подложена глобалната финансова система след въвеждането на квантовите компютри за масова употреба. И както ни се струва, че това е нещо много далечно в бъдещето, това чука на вратата ни. В момента, аз съм от 37 години на финансовите пазари и никой не съм виждал такъв интензитет на трансформация, каквато става в момента. Ние ще си избиеме. Говоря за, може би сте чували за Genius Act, това, което е в Америка, за стейблкоина. Няма да влизам в детайли, защото наистина ще изям цялото време. Това е този подзаглавието на този закон, Genius Act, може да бъде следното. Замяна на долара, статута му на глобална резервна валута. Не знам дали осъзнавате за какво става въпрос. Дълга тема. Това, което става по отношение на токенизация на активи. То се казва Real World Assets. Това е цунами или така наречен акт. Той се казва Digital Ledger Technology, каквото и да значи, няма да влизам в детайли. Или пък въвеждането на дигиталното евро.
Това е гейм ченджер за Европа. Защо? Защото в момента ние си нямаме паневропейска картова система. Знаете, използваме Visa и MasterCard. Европа е много напред. Но, както казах, няма да влизам в детайли. Тоест, това нещо, BIS Innovation Hub, отивате в Leap Project, това е задължително учтиво. Нашата компания PayNovus. Ние сме, може би, старата компания на пазара за електронни пари. То се казва EMI. Ние сме лицензирани от БНБ. От 25 години сме на пазара, между другото. И предлагаме цялата гама от услуги, като започнем от така наречените акуаринг услуги. Т.е. ако ви имате онлайн магазин, цялата платежна система за този магазин ние може да я предложим като готово решение. Всякакви видове банкови транзакции. Ние издаваме карти, ние сме мембъри на Visa и на пълноправни членове на Visa и на MasterCard. И още нещо да ви кажа, ние сме и членове на UnionPay. Това е платежната система на Китай. Както и казах, че долара фактически вече се оттегли от своя статут на глобална резервна валута, нали, големи въпрос е кой ще бъде неговия заместител. Това ще бъде или юана, или еврото, само да ви кажа, като мисля, че повече аргументи в полза на еврото има. Предлагаме API интеграция, API интеграция, който много улеснява фактически нашите клиенти. И реално погледнато, може да се каже, че ние предлагаме всички услуги в една платформа. Имаме собствен гейтвей, имаме и още един гейтвей, с цел да подсигуриме нивото и качеството на услугите спрямо нашите клиенти. Ако остане време, бих ви поговорил малко в посока трансформацията на глобалната финансова система, но не искам да ям от времето на Бойчо, с който работим перфектно. Бойчо, заповядай. Така, продължавам аз. Може би този слайд, може ли да го разкажеш? Или то историята просто? Не е необходимо, просто защото аз мисля, че с хората ще си поговорим после в частния разговор, много по-интересно и интересно. Компанията започва като TBI кредит на времето. Това е... Така. Ще прескоча, защото слайдовете са много наистина. Ще отида директно. Както разбрахте, PayNovus работи с много транзакции на много пазари. Ние трябва да покриеме много инфраструктури. Трябва да защитиме доста активи и трябва да изчислиме рисковете за доста бизнес процеси, които PayNovus има вътре в компанията. Поради тази причина стана общ контакт и хората бяха разбрали, че не могат да изчисляват киберрискове в Excel. Няма как да се правят тези изчисления. И фактически това, което ни свърза, бяха тези киберрискове, възможността всеки един IT актив да може да му се изчисли риска и на всеки един бизнес процес също да знаете какви заплахи могат да му се случат. И евентуално да прекратят дадена услуга на фирмата. Услугата като спре, фирмата вече търпи щета. Целта е да не спират услугите и да бъдат ограничени заплахите и с някакви технически или организационни мерки. И разбира се, цялата тази оркестрация на киберсигурността да има един единствен продукт, да не са 100 продукта. Един за това, един SOAR, един CM и за това решението, което беше избрано е SecureVisio. Виждате най-ключовите неща, които фирмата искаше от нас. Едното беше управление на иката риск, другото беше докладване на инцидентите. Искаха хората ние да можем да им помогнем инцидентите автоматически да се вдигат, а не да се случват и тогава вече да имаме security инцидент. Идеята е, когато ще имаме възможност да се случи инцидент, ние да го знаем предварително. Няма как това да го правите на Excel или под някакъв начин такъв old school, ако мога да употребя този термин, защото това наистина е game changer, е SecureVisio за вас. И дигитализацията на киберрисковете също е game changer в индустрията.
риска от трети страни. Ами колко му е лошото, нали, има тук други колеги, които се занимават с penetration testing, само ще ги погледна, но какво пък е хубавото вие да можете да имате една централизирана програма и да кажете, това е доставчика, нека да си го сканираме. Вашите IT-та да знаят какво има доставчик. Поради тази причина, риска от трети страни също се покрива от SecureVisio. Ще има една графика накрая, където вие ще видите какво се мапва от изискванията на DORA. И тестване за устойчивост няма да коментираме. Целта на компанията е 100% изискванията на DORA да бъдат покрити, което ще се случи с SecureVisio. Разбира се, минахме през един проект, когато стартирахме пред тях оценка и анализ, после имахме технологично внедряване и вече сме тук във втория етап, като ще има и трети етап, който е постоянният надзор, който ще го правиме и нашите специалисти, и колегите от технически екип на PayNovus. Тук ние няма да разчитаме само на нас или само на тях, а то е една голяма колаборация, която се описва и ние влизаме в техните бизнес процеси. Вече нашите дейности са описани. Много е важно за компанията, наистина ръководството да разбере колко е важна DORA. DORA и ИКТ. DORA не е за юристи. Не трябва да очаквате юристите да правят неща. Те не го разбират, за тях това е мътна и казват, въобще не ни занимавайте с поредната регулация. Напротив, DORA вече е много смислена регулация. SecureVisio. Cyber Security Orchestration, ако може така да кажем. Сега, зад компанията стои вендор в Полша. Много странно, не е американски вендор. Нито пък е собственост на инвестиционен фонд, който да е свързан с Америка. Напротив, европейски продукт, който е силно спонсориран от европейски институции, които искат да има такива продукти. Искат да има повече европейски такива продукти, които да бъдат наистина на 100% да дадат комплаенс на фирмите с европейските законодателства, защото DORA не е единственото законодателство, което вие може да постигнете в комплаенс с SecureVisio. 16 години е създадена, няма много да коментирам. Фирмата е малка, 100 души, но пък 100 души с AI са напълно достатъчни. Защо казваме AI? След малко ще разберете. Така, добавената стойност огромна е добавената стойност. Total Cost of Ownership няма равно на себе си практически. Лицензирането не се влияе от количество прехвърлени данни. Често пъти продуктите ви чарджват за това какви данни прехвърляте. Няма да влизам в сравнение с други продукти. Тук единственото, което е лиценза на актив. Имате 50 актива, знаете конкретната цена на това е. Няма нито броя логове, които влизат, нито защитни стени, нито крайни мерки, които сте взели с някакви други софтуери, откъдето се взимат данни, нито Oracle, ако ви прехвърлят данни, базата, ако искате да имате инциденти, защото това, което правим с PayNovus, ние правиме къстъм скриптове много за тях, които са свързани с конкретни таблици, които те искат да имат информация. Защото инцидентите могат да се... ние сме се концентрирали вътре, във вътрешната инфраструктура, понеже рисковете сме сметнали с колегите от PayNovus, че са вътре. Евентуално може да имаме доста по-големи за това. Много работиме с тях. Имплементация, 3 месеца е една стандартна имплементация на продукта, няма как, разбира се, за тези 3 месеца да се напишат всички скриптове за вдигане на автоматизиране на инциденти, затова то продължава много повече от 3 месеца. Фактически продуктът е голям и иска повече време. Както казахме е така. Унифицирана платформа, основно е това унифицирана платформа за инвентаризация на бизнес процеси, IT активи, автоматичен анализ на киберрисковете и бързо откриване и реагиране на критични инциденти и уязвимости. Ето този абзац казва всичко за продукта. Така, какви функционалности има? Имаме CMDB, т.е. Configuration Management Database. Това е бизнес контекста. Съгласно DORA, всяка фирма трябва да си направи бизнес контекст. Какво означава това? Това означава, трябва много добре да имате информация за вашите IT активи. Кое е IT актив? Това е всяко устройство, което има IP адрес. Реално киберрисковете се случват върху IT активите. Киберриск не е да ви откраднат лаптопа в кафето. Това не е киберриск. Този риск спокойно може да го изчислявате на хартия. Няма проблем за него. SecureVisio не ви трябва за такъв тип рискове.
Така че Configuration Management Database, това е всичкото. Без това нещо прави се една network диаграма. В тази network диаграма се слагат логическите връзки, за да може после Secure Visio да си организира векторите на атака. Съгласно тези вектори на атака имате заплахи. Съгласно тези заплахи вече имате рискове. Рисковете са два. Рисковете върху активи и рисковете на бизнес процеси. Като по-висше на бизнес процеса, ако даден бизнес процес е критичен за вас, критична функция, да примерно, както в някои регулаторни регистри съществува, то тогава и този актив, който ви участва в този бизнес процес, е вече критичен за вас. Целта е бизнес процеса да знаете кои активи. Ами кои са активите? Само значи може да имате рутер, ще имате защитна стена, ще имате някакъв лот балансър, ще имате база данни, ще имате някакъв бекенд. Това са ви активите. Целта по DORA е също вие да имате сегрегация. Всяко едно функционалност на вашата система да работи в отделно контейнерче, в отделна виртуална машина, както искате го разпределете. Но идеята е да бъде отделен актив, който да има само един-два порта експознати навън. IT Governance, Risk Management and Compliance. Това е, което ни събра с PayNovus. Ето този модул. Няма как да правите киберрисковете без продукт. Threat and Vulnerability Management. Имате си платформа за Vulnerability сканиране. Задавате си мрежата, ако вече сте си направили мрежата, директно става сканирането. Сканирането, ако мрежата ви е малка, може да го пуснете на ежедневна база. Ежедневно ще си изчислявате киберрисковете. Ако го правите на хартия, това ще ви е на годишна база или там някакви други. Самим знаете, че системите се апдейтват ежедневно, така че някоя може да затвориш някоя уязвимост, друга да се отвори, риска да се повиши. Всичко това става динамично. Веднага има си отделен екран, където се гледат рисковете. Има CM, фантастично. Уеба, анализ на поведението на потребителите. Точно това правим с тях. Ние сме заложили в конкретни таблици, където имат плащания. И виждаме кои потребители ги достъпват. И когато имаме потребител, който не трябва да го достъпва, веднага се вдига инцидент. Колко елементарно това нещо. Веднага знаете кой ви извършва плащане и за една стотинка има да се вдига инцидент. Уеба, анализ на поведението на потребителите и субектите. Ключово. Разширено откриване имаме и другото, което е вече оркестриране, автоматизация и реагиране на заплахи. Вече ще става с изкуствен интелект. Съвсем скоро Secure Visio ще изкарат своята нова версия, където изкуствен интелект, ние сме го подготвили. Ние работим от доста време върху AI SOC инженер, който е част от нашия SOC екип, така че да може да работи, докато ако дадената компания си избрала гъвкаво решение за SOC, което да е само в работно време, през нощта, ако стане инцидент, AI ще поеме. Защо през работно време? Защото ако през нощта нейната услуга е малко натоварена, защо трябва да плаща за SOC и през нощта? Няма смисъл. Ако услугата ви е концентрирана през деня и вашата услуга трябва да работи от 6 до 8 вечерта, 6 сутринта, 8 вечерта, то няма нужда да има активен човек. Т.е. спокойно можем да заложим на изкуствен интелект. Ето го мапинга. Secure Visio ви покрива, те са 5 основните неща, които DORA изисква. Управление на риска в областта на ИКТ изцяло ви го покрива. Обмена на информацията. Самото Secure Visio приема, си комуникира с други институции, имате обмяна, самия триаж може да го направите директно вътре, когато вече се е случил някакъв инцидент, CV-та, имате информация. Абсолютно, както и Secure Visio предава в Полша, ако вие искате, за да може другите колеги, които имат Secure Visio, да имат същата тази информация и да може да бъде споделено. Това е ключа да се споделя. Управление на риска в областта на ИКТ, поражда на трети страни. Трета страна е някаква услуга. PayNovus е трета страна, за съжаление, за много тяхни клиенти. Пардон, не за съжаление, за радост, но за съжаление това, че трябва много да се защитавате, затова ние точно тук покриваме това съжаление, за да всичко да е спокойно, да спите спокойно и така нататък. Това съжалението е при нас, нали? Управление, класификация и докладване на ИКТ инциденти. То ще става автоматическо. Съвсем скоро БНБ ще изкара функционалност, ще има API, спецификация, така че колегите са тук от Secure Visio, ще го направят, така че за 24 часа автоматически мейджър инцидентите да се докладват на БНБ. Въобще няма нужда да правите нищо. Защо? Защото ще имате санкции, ако не го направите. Последния слайд и приключваме 25 секунди. Какво представлява нашата SOC услуга?
ние винаги се грижиме за едно проактивно откриване. Това проактивно откриване точно с тези скриптове и тези мониторинг, който ние правиме. Имаме едно автоматизирано реагиране. Защо автоматизирано? Защото през нощта, когато изкуственият интелект намери инцидент, той праща съобщение на една VoIP централа и тя буди колегите, които дори ние през нощта имаме начин да се събудат колегите и да реагират, нали, които са на определена схема за свършени времето. Намаление на разходите. Когато делегирате този риск, вие ще намалите разходите от това да имате собствен екип при вас. Сега, много сме добри в индустриалните стандарти и в регулаторните нормативни актове. Сами аз съм водещ аудитор по ISO 27001, сертифициран етичен хакер съм, както имам други такива сертификати в областта на киберсигурността. Така че тук ние можем да пишем документация и я пишеме както един художник рисува картините. Тоест, така че човек да може да вникне в тях и да види прости са, семпли са, сигурността ориентирано към бъдещето. Защо? Защото ако вашите услуги искат и през нощта вече да работят, да имате както и през деня, имате и през нощта, ето нашия сок е гъвкав, взимате го и през нощта. И спокойствие, печелите спокойствие, точно това съжаление, то е при нас и приключваме. Да, това е края на презентацията. Благодаря ви много.